Душо Хаджидеков. Той е български възрожденец, търговец и дарител. След дипломирането си започва търговия с дървен материал, което му се отдава и бързо натрупва капитал. Със своя борчески дух и явно противопоставяне на чуждопоклонничеството, той не остава незабелязан от гръцката буржоазна класа. Една от българските църкви в Пловдив, Света Петка, преминава в чужди ръце и в нея започва да се служи на гръцки език. Група българи, начело с Душо, нахлуват в храма и прогонват гърците. Тяхната позиция е, че искат своя църква, в която да се молят на своя език. Патриаршията обаче полага усилия и отново завзема храма. Този неуспех не отчаива бунтовния търговец, който осъзнава необходимостта от просвета. Със свои средства възстановява старата сграда на училището Света Тройца и остава негов дарител до края на живота си. През целия си живот Душо Хаджидеков живее скромно и дарява всичко, което печели честно и с труд. Във време на страх и предразсъдъци, той защитава всичко българско, превръщайки се в символ на безкорисност и скромност.